56 милиона за магистрала с Хемус на Кешово. Такива работи ни земя. И той вика, шаба, стига, бе, ти нещо вчера тук, викаш, погледни, че пишем скетча и той после не се снима. А и наистина скетч, отгоре казват скетч, уния знаеш какви актьори ще са, Любо, Христо, те се забавляват, смях, хаха, отиваме да снимаме, къде е скетча, бе? Нема го, не минават. Стоят ни отстрани момчета са костюмчета и... Демек в комиците имало това, което цензура, бе. Карабовски и Слави Трифонов обясняваха... Карабовски, бе, тия са кучета на книжки всичките. Не, имах при друго. Те обясняваха в... Слави гостуваше на Карабовски в неговия подкаст и обясняха, че в BTV се опитали накрая да им сложат човек, който да им казва тая шега да, тая шега не. Но той им е сложен то човек. Какво да не? Тук какво си мислиш? Винаги е било. Да. Те какво големите стожери на свободата ли ги цитираш ти? Аре бе, да не се занимаваме с глупости.